Добър вечер! Започват новините на ТВН. С мен Ралица Господинова. Вижте акцентите от днешния 18 юли. Екшън се разигра вчера на кръстовището между булевардите Христо Ботев и Васил Левски в квартал Дружба. Със специална програма приключи 14-та лятна академия Бистра Галина 2014. Започваме с истински екшен. Разиграл се вчера към 17.30 часа на кръстовището между булевардите Христо Ботев и Васил Левски в квартал Дружба. Работодател и негови служители стигнаха до саморазправа, която приключи с блъснати коли и разменени заплахи. Следват подробностите. В катастрофата са участвали два автомобила, като пътуващ в посока Русе пикап навлиза в насрещното движение и удря джипа, който е излизал от града. При инцидента задницата на удареният автомобил се забива в светофарната уредба. Според очевидци, пътно-транспортното происшествие е било умишлено, тъй като двамата водачи на моторните превозни средства са се познавали. По неофициална информация, ден по-рано между тях е имало конфликт. Джипа, който наблюдавате отсреща, е служител на шофьора на черната Тойота, който току-що е напуснал, даже молбата за напускане е в него. И по някои неизяснени обстоятелства, шофьора на черния автомобил скача от отсрещното платно върху него. Аз му викам чисто опит за убийство. Направо се опитва да ме уби. Той казва, че ние сме обрали бензиностанцията. На мястото на происшествието пристигна екип на МВР, който да установи причините за катастрофата. Все още няма официално становище по случая от компетентните органи. Продължаваме с поредната проява на агресия. 74-годишен мъж е потрошил с нощи с тесла стъклопакетите на вратата на офиса на евродепутата от ГЕРБ и ЕНП Мария Габриел в центъра на Русе. Хулиганската проява е извършена около 21 часа с нощи. Счупен е малък стъклопакет с размери 50 на 70 см. По думите на депутата от ГЕРБ Пламен Нунев, нанесените щети са за около 600 лева. Той обясни, че мъжът на име Иван Иванов бил спрян от служители и задържан до пристигането на полицията. Това лице е агресивно, участва в различни митинги. И на нашето събрание на 17 февруари 2014 година за номинации за депутати в Европейския парламент, той направи опит да проникне в залата и беше изведен от сградата. От МВР информираха, че срещу мъжа е образувано бързо производство. В същото време от ГЕРБ Русе излязоха и с официална декларация, с която категорично осъждат всички форми на проява на агресия и вандализъм в политическия живот. На тема бизнес, бившата резиденция на Тодор Живков в лесопарка Липник край Русе най-после бе продадена на търг за 394 000 лева. Това съобщи частният съдебен изпълнител Иван Хаджи Иванов. По неофициална информация, резиденцията е станала собственост на голяма русенска фирма за международна спедиция и логистика. Това е втори търг, тъй като насроченият за 19 май не се състоя. Тогава първоначалната цена на резиденцията, която е изградена от три корпуса, бе около 400 000 лева. Наддаването днес е стартирало от 314 020 лева, като намалението на първоначалната цена е било с 20%, каквото е изискването по закон при втора продан. На търга са се явили две русенски фирми, а наддаването е стигнало до 20% над първоначалната цена. Хаджи Иванов запази в тайна купувача. Имотът до сега бе собственост на наследниците на покойния бизнесмен Михаил Михов, чрез фирма, която има големи задължения. В график тече изпълнението на проекта за благоустрояване и достъпна градска среда в участъка от улица Александровска до площад Батенберг. По договор, ремонтните дейности трябва да приключат до края на годината. В най-напреднал стадий е първият участък на обекта от площад Свобода до площад Ханко Брат. Завършено е полагането на подземна канална мрежа, улично осветление, видеонаблюдение. Изпълнена е армирана бетонова настилка за основа на пешеходната зона. Полагат се пресовани бетонови плочи в различни цветови нюанси и размери, като едновременно с това се монтират и дъждоприемни лентови оттоци с шахти за почистване на улицата. До средата на август трябва да бъде положена изцяло настилката в участъка от площад Свобода до площад Ханко Брат. С това достъпът на пешеходци ще бъде улеснен. В момента се изпълнява конструкцията на предвидения сух фонтан на площад Ханко Брат. Предстои доставката на самото съоръжение и неговия монтаж. В този участък, който е от площад Ханко Брат до площад Елиас Канечи, сме на груп строеж. Всъщност тук изпълняваме в момента каналната мрежа.
и в момента почваме да изпълняваме участъка, който е в градината на площад Батенберг. Идеята е в летните месеци, докато децата са във ваканция, да изпълним основните изкопи и също каналната мрежа, за да може като тръгнат децата на училище да остане самото благоустрояване в градината. По проекта е предвидено изграждането на нова алейна мрежа на площад Батенберг и допълнително озеленяване. Ще се направи ново помпено помещение на съществуващия в участъка фонтан. Реконструираната централна градска зона ще бъде официално открита през пролетта на 2015 година след съгласуването на обекта с Националния институт за паметници на културата. Поглед към населените места в региона. Николово е сред малкото български села, в което има повече хора, отколкото се водят по постоянен адрес. Това, че е привлекателно място за живеене, обаче не означава, че липсват проблеми. Какви са основните неволи, с които се сблъскват жителите на Николово, вижте следващия репортаж. 54 км са улиците на русенското село Николово. Зелените площи много. Лесопаркът все още е държавна собственост, но това съвсем не означава, че теренът е занемарен. Тази годишните изобилни дъждове задълбочиха редица от съществуващите проблеми. Кои са те, разказа ни кметът на селото Марийка Генова. Кметът на Николово, сигурно като другите кметове на населените места през тази година, буквално се бори с последиците от дъждовете, от наводненията и най-вече с тая трева, която просто не спира да расте. Аз съм косила по 13-14 пъти тези места, които сега, ако обърнете камерата, ще видите, че просто няма време за това. За 3 години в Николово е имало 280 ВИК аварии и днес там работеше екип на водното дружество. Причината е в липсата на канализационна система. Липсата на канализация и пречиствателна станция и управяне на главния водопровод, който е в безобразно състояние. Малкият брой помощен персонал и липсата на отворени програми за временна заетост също са проблем, защото сега се налага да се организират доброволчески кампании за благоустрояване, да се окупаят градинките, да се засъдят цветя. Утре от община Руси изпраща техника, с която ще се премахне падналата в езерото с лилиите върба, която едва не е унищожила къщичката на баба Яга. Въпреки всички неволи, в момента върви усилена подготовка за един много популярен празник, да се хванем на хорото под небето на Текето, който традиционно се провежда в началото на август. Днес се навършват 177 години от рождението на апостола на свободата Васил Левски. Васил Иванов Кунчев, както е рожденото име на апостола, е роден в Карлово. Той става един от идеолозите на Българската национална революция. Неговото велико дело е създаването на мрежата на вътрешната революционна организация. За съжаление, Русе по никакъв начин не отбеляза рождението на апостола на свободата. С гласовете на близо 60 българи през 2007 година Васил Левски беше избран за най-великия българин на всички времена. Преди дни в Русе се проведе дискусия къде да бъде издигнат паметник на Васил Левски, но това предложение все още се обмисля. Въпреки че в Русе има читалище и училище, чието патрон е апостолът на свободата, в нашия град нямаше нито една организирана инициатива по повод честването на датата. Дори патриотичните формации не отбелязаха раждането на великия българин. Следват любопитните новини в емисията. Истински празник бе днешния ден за участниците в 14-то издание на Лятната академия, организирана от фондация Бистра и Галина. В голямата зала на Канев център бе техния заключителен концерт, на който демонстрираха наученото и надграденото през двете седмици. Тази година 9 класни стаи бяха отворени за избрани по критерии на фондацията русенски ученици, които имаха възможността да се обучават в предпочетени от тях направления напълно безплатно. Ресурсът не стигна за всички желаещи и организаторите се надяват до година да имат още по-големи възможности. А днес младите академици демонстрираха не само наученото, но и удоволствието да намериш нови приятели, да работиш в екип и да имаш шанса да черпиш от опита на истински професионалисти в избраната класна стая. Лятото е сезонът, през който дамите могат да си позволят да бъдат по-различни и да експериментират с цветовете както на облеклото, така и на маникюра. Ето какви са тенденциите в летния маникюр за тази година. Дръзките цветове при маникюра са акцент в лятото на 2014 година – синьо, жълто, оранжево, неоново, тюркоаз, розово. Колкото по-пъстри са ръцете ви, толкова по-модерни ще бъдете. Хитът на лятото обаче е маникюрът в стил омбре и в заоблена бадемова форма.
Много е модерно в момента лаковите да се преливат така нареченото омбре, което много добре седи на ногтите лятно време. То може да се постигне с правене с гъбичка, за да може самият цвят да прелива върху ногтите и да седи много интересно. Ако лятото е любимият ви сезон, оранжевото непременно трябва да присъства в летния ви стайлинг, включително и по ръцете. Неоновите тонове продължават да са начални места в класациите за мода и през този сезон. Маникюрът е настроение, самочувствие и начин на себеизразяване. Но не забравяйте, че изборът на лак също не е без значение. Специалистите съветват да заложите на гел лаковете, чиято трайност надхвърля 2 седмици. Така можете спокойно да изкарате почивните дни, без да се чудите как да се правите с лошия маникюр. Разликата между обикновените лакове и шилаковите и гел-лаковите са в това, че гел-лаковите издържат минимум 2 седмици върху ногтите на жената. Докато обикновените лакове при някои клиенти и някои дами издържат от 2 до 3 дена, а гел-лаковите или шилаковите е едно и също, де-факто. Разликата е в марката. Експериментирайте, дами, но не губете стила и мярката в маникюра, за да не изглеждате като коледна лъха през лятото. През настоящия сезон абсолютно демоде са флоралните мотиви и каквито и да било рисунки по нокътната плочка. Ако все пак се колебаете в избора на подходящ маникюр, винаги може да се консултирате с приятелка или с маникюрист. Индивидуална и отборна титла се върнаха състезателите на спортен клуб Джамбо 2006 от провелото се в София републиканско първенство по стрелба с лък. В момента стрелците се готвят за предстоящата европейска купа в Армения. Иван Банчев е републикански шампион пред 14 годишните. Единствено в олимпийската дисциплина рекърв, русенските стрелци не са успели да извоюват първото място, където след оспорван бараж Христо Христов и компания са останали втори. Традициите в нашия клуб са такива, че ние никога не сме се примирявали с второто място, винаги сме се стремяли да защитим нашите така достойни състезателни резултати. Сега тече подготовката за европейското първенство в Армения. Там името на българската стрелба ще защитават русенците Виктор Петров, световен шампион в дисциплината компаунд от Торино 2013 и Христо Христов, вице-републикански шампион в рекърва. Не очаквах, нали, да стигна до световния, до първото световно място. Но имах късмет. Бях подготвен, но не очаквах, нали, да се получи това място. Световният шампион в ловната стрелба добави, че за предстоящата европейска изява ще разчита както на добрата подготовка, така и на спортния шанс. Лекоатлетът на спортен клуб Дунав Сава Тодоров завършил първи в дисциплината 800 метра на провелото се в Пловдив лекоатлетическо състезание, се готви за международния турнир Самарско знаме. Вижте как протичат тренировките. Целта на Сава Тодоров, който ще бяга отново на 800 метра, е да слезе под 1 минута и 54 секунди, което би му осигурило евентуално участие на Балканиадата, която ще се проведе след 2 седмици в Румъния. Вчерах първо място, но не съм доволен от резултата, който постигнах. Целта ми е по-силен резултат, и който ще ми помогне за евентуално класиране на Балканиада, която е след 2 седмици. Предстоящото състезание Самарско знаме в Стара Загора се възобновява след повече от 20 години пауза. Ще има награден фонд и силна конкуренция, като състезателите с най-добри резултати ще представят България на предстоящата Балканиада. Честта на Русе ще защитават още и спринтьорите на Локомотив Радостина Стоянова и Денис Димитров. Футболен клуб Дунав 2010 записа равенство 1-1 в първата контрола по време на подготовката си за сезон 2014-2015 в Североизточната В група. В четвъртък вечер драконите гостуваха в Разград на Лудогорец, който ще се състезава в ново сформираната елитна група за юноши до 21 години. Разградският тим поведе в 15-та минута. Дунавци имаха своите шансове да изравнят, но до почивката това не се случи и първата част приключи при 1-0 за домакините. След подновяването на играта, старши треньорът Великов започна с промените и постепенно на терена се появиха всички, които в момента се готвят с Дунав. Старанието на русенските футболисти дали резултат и Раденцов изравни с точно изпълнена дуспа в 50-та минута. След срещата Веселин Великов заяви, че резултатът е нормален за първа контрола, като има още какво да се желая и върху какво да се работи. Следващата приятелска среща на Дунав е на 19 юли, събота, в Добрич, срещу местния Добруджа.
С това се разделяме от екипа на новините. Приятна вечер и спокойни почивни дни. Останете с програмата на TVN. Следва прогнозата за времето и рубриката Hotspot.